ще почна да излизат, а? Тук ли да седя? Супер. С тим ще мога да гледам като ги отваряш. Може да пипна? Татко, моля пипна една пчеличка. Може ли? Супер. Ще пипна една. Може ли? Супер. Ама лекичко. Лекичка е. Пчелите са наши приятели. Има още много пчели на летате. Супер! Момче, що няма пчели напоследък по пиците? Защото са отпред. Най-вероятно си така напред. Супер! Татко започват пиците с много пчели. Така ги успокояваш ли? На следващата пта има пчели. Сега ще ги видим. Не на следващата. Аз сега не съм вече. Сладки са пчели. Стига отгоре. О, нищо. Как ще си направи собствен строеж. Почват от тук и си го правят цялото. Колко много. Чакай, Боби. Боби. Те с големите са търти, с големите крапини. В момента една. Моля ги пипна. Ги плаша. 13. Тата, моля ги пипна. Тихо, че виж как са ето съм. Ги. Девичко. Ги да не ги такова. Тия големите. Най-горе виждаш ли са близо до дъската? Да. Търтите. Той малкото ще го изравнят с голямото и ще стане цяла пика. Татко, виж пак тази. Тя е и огромна. Колко са Голяма е, много. да. Голяма е. Май са 1000 на Сега брой. недоволстват. Търтите недоволстват.
Значи наборой са 1000 май. Защото нарушаваме ти. Те сме са 20. Почнаха нещо да са... Дате, Не, това е нормално. една пчела ми Той дето лази. издава много силен шум, той е твърде. Като хеликоптер бръмче, ама Да. няма живо. Що? Тъй като питата е станала много тежка, стоят е такива мощчета. Да я закрепят отстрани. Аха. Почва да ги залязва. Да, е смисъл да могат да си я направят... Те укрепят. Укрепят, да. Поглеждаме другия край за всеки случай. Не винаги има. Чакай, Бобе. Бобе, да писая малко назад. Да могат да снимат. Има, знаеш, беше покрито с чили. Така има доста търти. Пилото в средата беше окей. Да. Тъмно пило ще свърли песков. И много търти. Какво означава търти? Мъжки пчели. Мъжките. А има ли търти? Колко бързо? Е, тази вече... Мед няма, но има пило. Да. Ето малка пчеличка. Няма с тия рамки. Как се борави. Пило. Той си е пило, работническо пило. Са красиви. Много се внимава с тия рамки, защото се чупят. Настрани не трябва да бъде рамката. Само така. Тук гледай какво става сега. Става интересно вече. Но няма да правим това днес. Какво виж? Взех една. Добре. Що така? Това е търти. Не са достатъчно засилени. Тате търте или взех? Сега лекичко, като се приберат, лекичко да се смачкат. Татко взех търте или? Да, търти в ръката имаш, да. Голям като бръмбър. Тук има една. Целта ми е да нямам смачкани пчели, нито една. Поне моите... Защото една смачка на пчела замирисва на отрова. И другите смятат, че има агресор. Сериозно, ме. Да, и ще скочат. Целта е да се работи внимателно. Да не си напръскан с силни парфюми и разни други миризми, да не ги смущаваш. Бобе, не се повтори. Търте. Тук има пак малко морщенци, мъничко. Сега ще ги мислиш назад, Защото там е мястото. а ти защо са напреди са позиционирани? Инстинкта им е да се дохода. Обаче аз ги премествам назад. Те си гонят инстинкта и почват да градят напред. Почва да постепенно градят се напред. разширяват. Да. Ясно. Все едно са в хоризонтална форма. Разбрах целият процес. Кротки са за сега, дай Боже и по-нататък да са тъй. Да, мед няма, ама Мед няма, пило има. което е по-добре. Вече има по-напред. Търти, имам доста търти. Сега е роевия период. Татко, това Трябва да търте има или? търти. Те си отглеждат търти, за да може да облождат майки. А майката къде? Ще я видим ли ние? Може да я видим, но няма да я търсим. Има ли пило? Спокойни ли са? Значи майката е тук. Трудно е да я намерим, защото не е маркирана. А тя не е по-голяма, не се отличава. Отличава се, но няма на гърба си петно. Татко. Тия ленти са Татко, против това търте акар. или? Обаче тя вече е стара, зато я маха. Татко, това търте или? Да, търти. Търте. Много ми сме как звучи търте. Да, търти, защото ни само опложда, нищо не прави. Той не ходи да мед да събира прашец, да прави мед. Боби Тете, не, ги дръзни там. Да стои са притеснени. що са притеснени? Всяко едно отваряне е притеснително за Ги местим. Татко, виж какво имам. лекичко сега. Не, ще го става тук. Хайде, малко търте. Хубаво пило. Стоят се, коротуват се. Нищо им няма.
тия вляво са отворени килийки за майки, маточници. Виждаш, най-вляво на ръба на рамката. Отдолу имат дупки. Нови майки излюпили са. Какво става? Същото положение. Лекичко, лекичко. Как се стоят? Хубавото на тази система е, че няма капак отгоре. Като махнеш капака, изведнъж влиза много светлина и ги се смущава. Тук тия все още са в тъмното и не са толкова притеснени. Знаят, че правим преглед, но не са силно притеснени, защото все още е тъмно по тях. Сега ще прилежим това мощче. Пчелите са наши приятели. Ето е, така съм така, например. Събра се още на муха. Татко, тата мухите Дали запазват си? Да. Та сега нещо ма хареса на тъпчела. Лекичко. Са много здраво хванати вече една за друга. Не се вървят лекичко назад. Лекичко се вървят. Че малко ми пречиш. Малко. Все пак. Той е търтелопил в дясно тук. Виждаш където? Виж колко е изпъкнало. Виждаш ли го? Значи той е търтелопил. Има и друго пило. Иначе е нормално. Ето с чушката. И ми много нещо ма харесаха пчелите. Нямат обаче мед. Мед. Търтибол, мед няма. Дайте му да пуша. Страни. Там е изрязано. Тук е изрязано. Лече, че са много пчели. Вече си. Много. Чакай се бука. Бобито как ги наблюдават близо. Същата обстановка. Виж, има пило, което не е запечатано. Бяло стои вътре. Бялото, да. А той, което е тъмното, вече то... Е запечатано, скоро ще се люпи. А ти какво правят сега? Грижат се за него. Татко, виж, това е малко дете. Дръпни се. Лови, дръпни се. Кое е малко дете? Видяш една пчеличка? Мъничка. И ти е малка пчеличка. Виж кацана. Де ще ожили. Не бе кацана на ръката ми. Тя кацна, но в момента е малко изръсена. Обаче тя дете, виж онова старче. Повечето пчели са деца, нали? Да. Защото майките раждат. Една пчела лято живее 40 дена. Да. Грубо казвам. И после умира. Да, много работи, кратко живее. Това е добре. Тук ще преместим вече. Боби, дръпни се малко. Малко са дръпни дете. Там трябваше да го дрижа. Аз мисля, че отрязано. Ние отдясно. Има ли? Да. Долу. Да, точно така. Правилно наси. Обикновено ги правят в горния край, аз не погледнах по-малко. Боби, дръпни се не се навежда толкова. Искам да видя пчелите. Ти пчелите, нали ги виждаш? Да. Виж как се хвана на местове. Снимай отгоре. Виждаш ли?
Виж ли? Като верига са. Тате, слушай, че на лапта видях две пчели да висят и се Ето дръжат. е шареното прашец в средата. Шареви килийки. Шарените, да. Тук вляво Я, Катя, моля го видя. Ето го виж. Добре, видях го. Прашец. Гледаме да се подадим по същия начин. Те имат някаква идея в главите си. Трябва да я спазим. Тати, и тук така повечето са деца, и тук така, където съм аз. Дръпни се бобка. Дръпни се бобка да Така мога. виж го това старче. Малко се дръпни назад, Катя. Малко. Толкова ли? Дружно отговарят. И ти си казва пчела, която иска да това хапиш. Коя? Тъс ли? Тя се чува само име за сега. Виждаш ли? Там ти прави впечатление. Да, тя е много агресивна, още така. Почнаха се изнервят вече. Тя нещо бе... тук каса на ръкавицата ми, между другото. Дали просто ръкавицата няма боцница? Не може. Не може без ръкави. Ето виж. Татко, Да, ма виж това какво прави. Виж какво прави. Търси място. Ама Да не му иска, не склъвне. иска да те охапи в момента. Ама иска да те оплаши. Ако ще охапи няколко, ще съм аз. Що? Ма хапят. Мене няма. Мене никога не ме жилят, нали, тате? Бобе, ти за сега минаваш ме хапят. Дръпни си главата. Дръпни си главата, бе, момче. Малко назад стой. Знам, че ти е трудно, но няма как. Искам да видя пчеличките. Името, да, даже виж има такива, дето носят прашец. Те Видях ги имат там. цветно по крачетата. Да, които имат цветно покрай када. Няма сигурна паша след няколко дена лопата цъфва. Да, между другото Ще лопата. носят много, обаче с момента е проблем. Няма паша. Мовчета няма там, нали? Те с какво се хранят в момента? Абе, те намират, ама не е много. Именно. Намират, ама не е те достатъчно, че да натрупат силни запаси. Големи. Дръпни се, Боби, малко казах, няма нищо. Постоянно. Виж сега, в момента градят. Виж как са направили веригите. Градят, Да. като отвес ги ползват. Градят надолу прясна пита. За тук още не са стигнали. Ами стъкло какво е там долу? Подхранва ги с буркан мед, обаче го щупи без да искам. И стъклото остана. Но сега е момента, като ги преместя, ще го взема стъклото. Но още не е дошъл момента. А няма мостови. Те са по пресни рамки, още не са достатъчно тежки. Имат по крачетата, виждаш, някой си. Тук има жълтичко. Да, виждам ги те с които... Работят върху тази рамка много усилено в момента. Татко, Тук някъде е майката в момента. татко има стъкло вътре в кошера. Да. Ще го махна тази кошера. То не е прича. Да го махна ли аз? Не го няма да Не. го го. Ти са даже и 2 стъкла, едно по-малко. Да, 200. 2 са. Едно има на... Има Татко има, даже са две. Има едно малко на входа. доста пило има, което е супер. Я, Дръпни се, Бобе. Татко две носят прашец, Носят. защото едната има жълто по крака, другата има оранжево. Се чудят къде да отидат. Лепят го по краката си и го носят. Да, мъчкай. Има още една. Дайте, щом видям някоя пчела да има оранжево по краката си, значи тя носи прашец, нали? Точно така. Сега, Бобка, Да. айде малко да се дръпнеш, тати. Малко, ама се дръпни. Няма как. Да, това е най-забавно.
Тато обаче кога ще ги местиш в този коп? Няма да е сега. Кога? Няма да е днес. Нали каза, че ще трябва да е днеска? Да, казах. Да, ама се оказа друго. Не са купувал. М. Фандък няма да знам. Как се работи. Тати, дръжат за пчелите. Държат се. Държат иначе надолу, виж тук свет. Тук в момента се лупят картията долу, виж, пробиват гиликите. Долния ляв край пробиват и как се излизат. люпят. Искам да видя. Татко, искам да видя как се люпят. Нямаме време за тези чубук. Тази работа се оказа много интересна. Ето другото стъкло се вижда там на входа. Да, баща сега ще ги... се опита да я взима. Много пчели носят прашец. Но по-другите ги мързелват. Мързелуват ли? Да. Ти си мислиш, че пчелите мързелуват, ама те не са така като нас. Те- Ако мързелуваха, няма да взимат пчели на този свят. Много работят те. Но обаче, Че са най-